Момичета, лятото наближава и е време да си стегнем бедрата. И не, колкото и да ви се иска, няма да ви снимам как си мажа бедрата. То само това не съм правила в TikTok. Този крем е с силно парещ ефект. Той е необходим, за да стартира процеса на изгаряне на мазнините, стягане на кожата. В никакъв случай не се препоръчва за хора с чувствителна кожа. А за тези от вас, които сте с чувствителна кожа и не може да рискувате да си сложите продукт с hot ефект, ето ви продукт с cool ефект. Този пък продукт е с силно охлаждащо действие, което в обратната посока действа по същия начин. Също изпъва кожата, маха мазнините и прави кожата мека и финна. И двата продукта имат много благоприятно влияние върху стриите. Мили мами. Не е никакъв проблем едновременно да ползвате двата продукта. Първо нанасяте този с hot ефект, когато много ви запари, веднага охлаждате кожата. Двоен ефект. И само набързо да вметна, в момента T&D имат 30-дневно предизвикателство, в което в началото, преди да пробвате продуктите си, снимате бедрата и в края на процедурата след 30 дена отново си снимате бедрата и виждате резултата. С Богом, целулит! Здравей, лято!